Краткото видео, което ще гледате сега, не е типичното съдържание, което аз, Иво Игнатов, правя. Когато създавам съдържание, обикновено е с ползи. Това видео няма да ви казвам за какво е, за да не насочвам вашето мислене в определена посока, тъй като ми любопитно крайната ви реакция. Изгледайте го. Тази змия жива ли е? Изглежда като препарирана. Бейби. Леле. Това е толкова спекло. Аре бе, съкровище мръдни, някой ще сгази тука бе. Много анимична. Я. Застана както я поставих аз. Качи на работа. Гледай колко е спечена. Ще я преместя с две клечки, че някоя кола може да сгази на пътя. Тък му паркирам автомобила и тръгвам да се разхождам в онази посолка някъде из природата и вижте на каква мъдрост попадам само на асфалт. Golf 3 1.9 TDI и тесни пички от Ери Койси. Какво ще кажете за тази мъдрост? Моля да споделете долу в коментарите коя е първата ви реакция, първата ви мисъл, първата ви асоциация, която предизвикват тези думи. Също така споделете това видео в интернет, за да натрупаме колкото се може повече коментари и различни гледни точки. Мисля, че ще бъде доста забавно и интересно.